Защо е толкова скъпо в Макдоналдс? Допреди няколко дена гледах цените в Макдоналдс и бях изумен от това колко са високи. Както можете да видите на снимката, един двоен чизбургер е 10 лева. Та наскоро минавах покрай Макдоналдс с един приятел и той ми каза, че е гладен. Той си взе този двоен чизбургер за 10 лева и аз лично, какъвто и да е бургер, не бих си купил бургер за 10 лева. И разбира се, той го изяде, но беше супер малкия. Аз лично този бургер мога да го изям за по-малко от 3 минути. Та сега се връщаме на въпросът защо за такова количество храна трябва да даваме толкова много пари. Преди да продължа с клипът, искам да ви кажа, че вече имам спонсор на каналата. Та хора, представям ви FN Marketplace България. Та това е главно за хората, които имат интерес към Fortnite и играят играта. Та какво представлява FN Marketplace България? Там реално има акаунти на Fortnite, в които има много скинове, като в някои от акаунтите има доста редки. Та хора, ако сте заинтересовани, ако искате да разберете как да си купите акаунти, отидете долу в описанието, където има линк към моят Discord сервер и в Discord серверът ми можете да намерите линк, който води към друг Discord сервер, който е точно за тези акаунти. И там реално можете да говорите с собственикът на серверът, за да ви направи оферта за Fortnite акаунт. Та хора, като си говорим за Fortnite, искам да ви кажа, че имам гейминг канал. Затова, ако сте заинтересовани към гейминг, можете да отидете в линка долу в описанието, да го кликнете и той ще ви отведе към гейминг каналът ми. За сега там имам само едно видео, но ви обещавам, лятото ще качвам много често и по много видеа. Както не само видеа, ами и стримове. Хора, не бях сигурен за точната причина, поради която Макдоналдс е толкова скъп, затова реших да попитам ChatGPT. Та хора, прочетох какво написа ChatGPT и реално отговорът му беше, че са използвали висококачествени машини и висококачествени продукти. За машините според мен може да е вярно, но обаче за продуктите според мен няма как да е вярно. Тъй като храната в Макдоналдс е доста нездравословна и според мен няма как да слагат висококачествена храна. И да хора, отново се разболях и затова гласът ми отново е по този начин, за което много се извинявам. Явно имунната ми система нещо се е изсринала и сега се опитвам да си вдигна имунната система малко, че да се разболявам много по-рядко. Но сега това е друга тема и нека да продължим да си говорим за Макдоналдс. Та видях, че ChatGPT няма да ми помогне, затова реших да помисля сам и да разбера точно каква е причината Макдоналдс да е толкова скъп. Та хора, това според мен са всички продукти, които слагат в този двоен чизбургер, затова сега нека да сметнем какви са цените на тези продукти. Та около 100 грама чедър струват горе-долу 6 лева. Един брой маруля е около 2 лева, 600 грама кетчуп са 10 лева, едно хлебче за бургер е 30 стотинки и половин килограм кайма са 10 лева. И сега нека да направим още малко сметки. Та сега да кажем, че за чедъра ще използваме количество на стойност 30 стотинки, за марулята ще ползваме пак 30 стотинки, за кетчупа също, питката си е 30 стотинки и да кажем, че ще използваме 100 грама кайма, за да направим едно кюфте, което ще ни излезе 2 лева. И това всичко ще ни излезе около 3,40. И сега нека да сметнем другите разходи като ток и вода. Но всички знаем, че за да направим този бургер ще ни трябва котлон, тиган и някаква работа. Та да кажем, че всичко това ще ни струва още 3 лева. Но хора, не забравяйте, че сте в ресторант, което значи, че там със сигурност ще има климатик, осветление, което също струва пари. И хора, също не забравяйте, че Макдоналдс е много запазена марка и огромна фирма, което също вдига цената. И ето, че най-после стигнахме до 10 лева. Разбира се, не точно 10 лева, малко по-малко от 10 лева, но пак, нали, докарахме до някъде цената, което означава, че всъщност Макдоналдс може би се заслужава
Но разбира се, аз пак не бих си купил този бургер, както и някой друг бургер от Макдоналдс, тъй като според мен тези цени са прекалено високи. И има много по-други храни, които ще могат да ви нахранят и пак са на много по-ниска цена. Това беше краят на видеото, хора. Много ви благодаря, че гледахте. Ако клипът ви е харесал, не забравяйте да оставите един лайк, да се абонирате и да прегледате другите ми видеа. Това беше от мен, хора. Чао!